В навечерието на празника от своето основаване, 3 юни, Народно читалище Възраждане в столичния район Подуене бе домакин на традиционния фестивал на шопския фолклор Шопски събор. В богатата програма се включиха индивидуални и колективни изпълнители на шопски танци, песни, музика и хумор. Програмата в двора на основаното през 1928 година читалище бе открита с изпълнение на детския инструментален състав Шопчета-бобчета при Народно читалище Николай Хайтов. Основната цел на Шопския събор е да съхранява шопския фолклор като музика, като песен, като танц. Просто ние даваме възможност на всички, които поддържат и развиват шопския фолклор, да се покажат пред публика и по този начин помагаме на тяхната мотивация и съхранение на живото наследство, което имаме. Има интерес, въпреки че нашия квартал тук преживява бурно развитие, хората се сменят, идват хора, които вече не са местни, а са дошли от цяла България. И въпреки това има интерес към нашето събитие. Този шопски събор за нас е много важна сцена, защото първо, че по-голямата част от децата, които са в Нуша, са си от София, и за мен е важно шопския фолклор да бъде така много добре застъпен. Разбира се, на тази сцена ние имаме винаги възможността да представим най-новите си неща, които сме изработили, и се радваме винаги на нашите приятели, които виждаме тук. Много често се засичаме с хора, които обичаме и уважаваме. Така че искам да пожелая на читалище Възраждане и на Александър Ангелов още много-много пъти да бъдем тук част от тези приятели съвместни, които правим тук концерти, и да са живи и здрави. А изпълнението на детския танцов състав за народни танци Пендари при Народно читалище Възраждане бе поредното доказателство, че именно чрез провеждането на събора се пазят и предават българския фолклор и народни традиции.